Сигналът за инцидента е подаден малко преди 6 часа сутринта в неделя. Мълнията удря толкова силно, че пламва едната част от училището, която се е ползвала за клуб на пенсионера. Само тази врата дели училището в село Раковица от тази сграда, която е напълно опожарена. Фатални последици за щастие не е имало. Заради бързата реакция на пожарната и заради това, че мълнията е ударила рано сутринта преди старт на учебните занятия. Часове наред три противопожарни екипа са гасили огъня. За щастие от самата сграда, в която учат децата, е засегнат само покрива. Спасен е училищния инвентар. Това, което беше най-важно за нас, беше да отцепиме тази старата част, която е от, да кажем, по-новата постройка. Първите стаи, които са от новата постройка, там е компютърната зала. И веднага до нея беше архива, който е архив повече от 100 години. Това беше най-важно за нас, защото това, ако беше унищожено, най-вече архива, приключва Одисеята, училище село Раковица. Комисия от община Макреш вече е огледала щетите и тепърва ще изчислява колко ще струва възстановяването на училището. Според кмета обаче ремонтните дейности няма да приключат до началото на новата учебна година. Затова вече се мислят алтернативни варианти. Търсиме и някакъв друг вариант за сграда, вероятно в село Раковица, която да бъде ползвана временно за това нещо, след козметичен ремонт. Част от парите ще дойдат от застраховката на училището, друга част ще поеме общината, увери кмета. Мисли се и за разкриване на дарителска сметка. За новините ОНР, Калин Иванов.